Това са куфари на марката Perfect Line. Модела е 4001. Това е най-малкият куфар от серията. Това са дръжката за тегляне. Има 2 броя дръжки за носене. Има 4 двойни колелца и шифър за заключване. Това е малкият куфар. Това е средния куфар, като средния, малкия и големия куфар имат разширител. А най-малкото куфарче е без разширител, но има махащи се колелца с копче. Сега ще покажем куфарите отвътре. Така изглеждат куфарите отвътре. Модел 4001. Като куфарите могат да се побират един в друг. Куфарите се предлагат в различни цветове.